Възможно ли е ножарската фирма Cold Steel, която се слави с бруталните си ножове, да създаде сгъваем нож, който да не е безумно груб, здрав, голям, и спокойно да може да се характеризира като такъв за ежедневно ползване. Да, такъв нож от фирмата има, той се нарича Cold Steel Broken Skull, именно за него ще си говорим днес на канала Екипировка и оръжие. Вече сте видели заглавието на видеото и със сигурност се питате защо смятам, че този нож не си заслужава. Кои недостатъци аз констатирах в него, които правят изключително лоша идея покупката, му ще да разберете ако изгледате видеото до края. Малко пред история, череп е разработен в сътрудничество с известната кетч звезда от така близкото минало и по-настоящен киноактьор Стив Остин, който се оказва и фен на ножовете, ловец и пропагандатор на носенето на нож, като ножът се предлага в общо 6 цвята на Счиренит. Така, да видим какъв нож може да измисли една кетч звезда, като идея за мен е супер, лек нож с дълго и тънко острие, на теория перфектният нож за ежедневни цели, а на практика... Качество на изработка на острието в стил пьян китаец в петък след обяд. Какво показва фиксираната точилка? Абсолютно различен като широчина и режещ тръб в различните участъци. От двете страни е също така. Това говори, че ножа е с различна дебелина на основния скос в различните участъци на острието. Не стига това, ами скоса е зави... самия скос е направен така, че е завил на една страна и като резултат се получава, че от едната страна е доста по-широк режещия ръб, отколкото от другата. И не стига, че всъщност, ето ако погледнете в началото, ще видите как е изместено от центъра на острието, е, е завило, така се е счупило. Ами не стига това, ми и в предната част още веднъж се е счупило, така че се получава ето тази грозотийка и за да реже ножът, съответно да е режещия ръб както трябва, е се получава ето тази грозна история. Не, че не може да се поправи чисто естетически, чрез пренагласяне на точилките, чрез заточване на ръка там в някои участъци, за да добие някаква симетричност, но тогава самия нож няма да реже така, както би трябвало да реже. И за това ще трябва евентуално собственикът му или да се примири с този грозен ръб, или да има нож, който е с изкривено заточване. За да направи обаче някои толкова криви скосове, то той трябва хем да му е за пръв път, хем да няма идея какво прави, хем да не ползва джик, а просто да го прави така на ръка и каквото стане. От тил никога не са се славили с перфектни скосявания, виждал съм всякакви грозни техни изпълнения, ама това просто надмина и най-отвратителните им изработки, които аз съм виждал на техни ножове. За равномерно скосяване и заточване и дума не може да става в конкретния екземпляр, но е възможно това да е така само при този нож и той да е брак пропуснат от качествения контрол, но фактите са такива. Острието е изработено просто отвратително, но тази отвратителна изработка, между другото, е доста характерна за тайванците и е много по-лоша от тази на китайците. Още един недостатък, който забелязах, е разликата от повече от 2 мм в. Начина на скосяване, откъде почва всъщност самото скосяване от двете страни на ножа. Ето така, послагам ноката, ето тук, където почва от тази страна, и послагам, ето където почва от тази страна. Ето това е разликата, която смятам, че съвсем ясно може да видите. Е така, е скосяван Колсти от добрите хора в Тайван. За наше всеобщо щастие обаче, Cold Steel вече са чисто китайска марка и аз лично се надявам това да доведе до много по-високо качество на техните ножове. По простата причина, че който е китайс да хвана е тук отзад, които са наредени, то е 100 пъти по-добре изработен от този Cold Steel. И на всичко отгоре и 5 пъти по-ефти. Ако се абстрахирам така от ужасяващата изработка, самото острие ми е симпатично, с дължина от 10 см, 3 мм дебелина в основата, така добра визия и с черно DLC покритие, което има някакъв смисъл, доколкото основното му предназначение на този нож все пак е нож за ежедневието и най-често да реже храна. Самата стомана, която е CTX HXP е така водете неръждаема, но не се държи съвсем като такава, така че Едно такова покритие спестява проблеми и улеснява поддръжката на такъв нож. При заточване на ножа на 30 градуса, един добър ъгъл за ежедневно ползване и рязане на храна се получава дебелина на трежещия ръб диапазона 0,7-0,9 което е съвсем не малко, но пък от друга страна е по-устойчив при среща с твърди материали. Стоманите, от които се изработва острието, са праховите CTS XHP или S35VN и доколкото този е от първата, набързо за нея. Тя се създава като опит да съчетаят износоустойчивостта на D2 и устойчивостта на корозия на 440C, като резултатът е, че се получава стомана с добра износоустойчивост на нивото на S30V, но с по-лоша устойчивост на корозия и по-добра здравина. Тоест, това е една напълно годна и нормална за остриета на сгъваеми ножове стомана. тумана. Ръкохватката е с чирени от G10, които играят ролята и на линери, защото ножът няма метални такива. Именно така е и постигнато теглото от 88 грама, което на теория е почти идеално за нож с такива размери. Текстурирането на чирените бих казал е нормално, няма да е прекалено агресивно за джубовете. Ъм, ръкохватката е сравнително удобна за рязането на меки хранителни продукти, но решите ли да дявате или режете нещо твърдо, ръкохватката предвид тънкия си профил е почти невъзможно да се удържи, няма никакъв обем и просто ако я стиснете здраво, тя се върти свободно в ръката. Това не е толкова фатално, доколкото въпреки здравото си трябва долг заключване, това все пак е нож за лекежедневни цели. И стигаме до клипса. Мразя го точно този клип си искрено, мразя го безкрайно и го мразя от дълбините на душата си, защото е причината да загубя два ножа на Cold Steel. През целия си живот никога не съм губил с нож, който съм носил на колана си, а съм загубил единствено два Cold Steel. Именно благодарение на ето този отвратителен клип, който тук е преповторен, макар с някаква така малко по-различна вариация. Uh, да, той не се усеща в ръката, когато стиснете ножа, не пречи по никакъв начин, но това не е клипс за нож, който е с 10 см острие, прекалено нищожен и не осигурява абсолютно никаква сигурност на носене при разходки сред природата. Например, аз уния двата ножа, които коментирам в момента, съм ги губил в доста по-банални житейски ситуации. Да видим как е устроен ножът отвътре. Първото, което веднага се набива на очи е липсата на метални линери. И трите стоп пина, които са ето тук, минават директно през дубки, които са направени в чирените от G10. Разделителят, който са използвали от Cold Steel е метален, предполагам малуминиев, защото не го хваща магнит. В него има легло за пружината, за усилване са му сложили ето това тук малко пинче, така че да не се разчекне от напрежението, нещо, което се случва така доста често, например с ножовете на спайдърко, които са с полимерни разделители. Това, което обаче направил ме в трещи, когато отворих този нож, беше марляшката изработка на гнездото, в която потъва зъбчето на триадлока. В него ясно се вижда един незагладен детайл, оставен след рязането на острието, което макар и да не пречи по никакъв начин е това оставено зъбче ясно говори за абсолютна мърлящина и при изработката. То самото острие цялото, преди това, което видяхте преди малко е забъркуване, но въпреки това добрите хора от Cold Steel са решили да го вкарат все пак в нож. Пружината си е с класическия размер и форма за марката, както и самото лошче на заключването. Виждал съм ги в една камара, други модели на Cold Steel. В момента, между другото, се върти едно така доста готино менте в AliExpress, то също пътува към мен, за така че можем да направим сравнение между оригинала и ментето, но там самата пружина е с една есообразна форма, а не е с тази сравнително по-права, която е на оригиналния Cold Steel. Съответно, механиката е базирана на по две шайби от всяка страна, по една бронзова и е по една тефлонова, като бронзовата е от към страната на чирените. Заключването е класически триадлог, но какъв е смисъл от толкова здраво заключване при положение, че стоп пиновете и остите са поставени в дубки, които са в самия материал G10, т.е. не в някакъв метал, който да оказва съответно съпротивление. На мен това защо е направено, хищно ми стана ясно. Най-много някой негов притежател да си повярва, че има мега якото заключване на ножа и да го напъне и унашката. И целият този механизъм да се разбие и съответно ножа да се разхлопа почти непоправимо. Иначе някакви особени изненади вътре в ножа не видях. Всички болчета са с фиксатор, съответно осевия е с фаска, за да се прави контраето с този изрез, който е на самите чирени. Под клипса са сложили метални вложки, така че не се навърта в G10-ката и набързо да се разбие резбата, ми се навърта в метал, което така е едно добро решение, така че не мисля, че ще има някакъв проблем поне по отношение за качването на клипсовете. Като цяло, конструкцията на този нож не е слаба, но не е и със същата здравина, като на ножовете на Cold Steel с метални линери. Основната слабост за мен идва от прекараните през G10 оси, но при нормално ползване смятам, че не би трябвало да има проблеми. В момента наистина ми е трудно да опиша разочарованието си от този нож. Имах огромно желание да го представя, очаквах доста повече от него. Искрено се надявам това да е било просто конкретна бройка, промъкнала се такава от между другите, но фактите са такива. Качествения контрол на Cold Steel просто не струва. Благодаря на Даниел Калчев за възможността да представя на зрителите си този така наистина интересен нож, макар и с доста недостатъци. Не пропускайте да гледате и другите ми видео представения на ножове от марката Cold Steel. Ако още не сте абонат, чукнете бутона за абониране и камбанката до него и съответно ако видеото ви е харесало, служете един лайк. Това беше от мен за днес. Бъдете здрави и до скоро виждане!